Добър ден на всички! Днеска е 19 юни. Това е моята градина. Прекопана вчера. След трите дъждовни дни, понеделник, вторник и сряда, всичко беше изравнено. Много растения бяха забити в земята. И след 3 дена слънчеви се изправиха. Малко загуби има пак. 3-4. Растеница от най-малките. Имах една вержиния, единствена, и я изядаха гадните гадини. Ето го и агронома. Пак се мъчи да ги трови. Този път сме с по-голямата машина, става по-бързо. Така. Доматките на жена ми. Сложихме някой друго колче. Това тук отсам най-близкото е хаваната. Сята на 24-ти. След нея е черния индийски. Горе-долу добре тръгнаха. Род фронта за сега най-добре се развива от всички растения, които са сяти. Останаха малко бройки от спектъра. Този грамадния за сега се държи много добре. Листата му станаха огромни. Надявам се още да пораснат. Тия си бърли. TN90. Подсяван. Има някакъв проблем с махорката и аз не мога да я разбера. Почнаха да цветят. Смятам тази да я сложа един чохъл отгоре за семе, но има някаква разлика между махорките. Тази се развива много висока върви, с малки листа, а тук има едни, които са по-ниски, с по-големи листа, по-тъмна. Сигурно се вижда. А тази е по-рехава, с по-светли листа. Всичко е воронежка. Дали нещо се измени сама генотипа. И се чудя коя да оставя за семи. И от тази ще оставя, и от другата ще оставя. Да, ето. Една гадинка ми е прегризала бърлето. Ето го. Не знам дали се вижда. Прегризано и заминало. Кого е прегризало, не знам. Вчера са напръскани частично. Всичко беше прекопано. Гадинката я няма. Ще го оставим да видим дали ще се избие. Има малко колтуци. Дано да тръгне от тях нещо. Ще се покаже. А това трябва да е Монтекалмето. Това миналата седмица, бидето го снимах, беше много оклюмало. Тази седмица нещо се съвзе. Ще го оставим пак да видим какво му има. Всичко вече е напръскано тук с отрова. Даже и въшките измряха, като ги гледам. Тотално
Има някакви лисни въшки. От трипса се изчистихме. Но сега нападат въшките. Юбилейният също върви много добре. Удивително добре върви и той. После ще напиша какво съм сложил в машината. Сложихме инсектицид, сложихме фунгицид, топаз и течна тор. Т.е. всъщност тя не е течна, той е на кристали, е тор за подхранване. Кристалин. Ще напиша какво съм сложил, какво ми препоръчаха в агроаптеката. Не ми е много бедна почвата, защото много не са е сяло през последните 15 години на нея. Ориентала и той тръгнал вече да гони височина. Така и не мога да го разбера какъв е този ориентал. Имаме и доматки. Жена ми си има домат. Един домат. Виждали са? Не се ли вижда домата? Има един домат. Вече завързал. Това е ориентала. Тук съм привързал две. Тук съм ги привързал. Малко да се стабилизират. Бяха легнали вчера много. И не искаха да се изправят. Да им помогнем малко. Да могат да се гонят височината. Има разлика в махорката. Е това, което много ме очудва. Ето какви големи листа има тази. Около 20 см на 22-3 см е той листо. А другата е по-светла, по-високо върви. С по-малки листенца е. Ще вземем от двете семени, пък ще видим, някой може да каже защо така прави махорката. Трябва да е махорка воронежска. Има разлика. Ще се махам, че при мен идва с химията. Имам още 10 бройки, които са много мънички и ги чакам да пораснат за подсяване. Тук там е, което изядаха пак боболичките след тези дъждове. Явно много обичат да ядат, когато спре да вали и пъшкни слънце. Тогава най-много обичат да папкат. Ето и тук разлика в махорката. Тази върви ниско, много дебело стебло има, вижда се. Не съм махнал колтуците, защото направих тъй, половината ще оставя с колтуци, половината без колтуци, на половината ще махна върховете, другата половина няма да ги махна, за да погледнем каква ще е разликата в крепостта, силата на махорката и в аромата й. Дали ще има разлика. Ротфронта си е ротфронт, немска работа, здрава работа. Вари като и старван. Ето го реда на махорка, на ротфронта. Средния наистина върви удивляващо добре. Общо взето, които бяха най-силните растения, вървят най-добре. Слабичките хич ги няма. Продължава да върви проблема с този ориентал. Ето го единия. Вижда се, че е един вид. Малки листенца. Много наброй. Черешовидна форма. А този по-малко листа. Малко по-големи. Сравнително, може би доста голяма е разликата от тях. По-скоро форма, не знам ясно какво на сърцелия формата и аз не мога да я определя. Нямам си на идея. Като ми ги дадаха, казаха, че има два сорта, семената са объркани, смесили са с семената и не знаят нито кой какво е, нито какво ще даде. Затова
Като цъфнат, ще се мъчим да ги определяме. Според ръста, големината на листата, броя на листата, цвета и формата. Ето го моя агроном помощник. Пръскаме. Слънцето вече залязва. Часа е 6:30. Прекопахме. Сега смятам малко колчета да сложа на долните доматки. Почнах там да слагам. Викам първо да снимам едно видео, докато не се е стъмнило, за да се вижда. Е така. Ще изкараме. Все нещо ще излезе. Ще се преборим с гадните боболечки. Ето го агронома. Сега ми е шофьор. Довиждане и до нови срещи.